Легенда за наталиционозавъра. Преди милиони години, в свят пълен с прах, динозаври и животинска мизерия, един леко откачен трицератопс, надупчен от житейски разочарования, се надрусал с ферментирали папрати и решил да си начеше рогата. Сгазил в едно блато, където го чакал един похотлив тиранозавър, който нямал търпение да му отпуши ауспуха. След едно бурно, мръсно и абсолютно неприлично за разказване чукване, от задника на трицератопса 9 месеца по-късно изскочил наталиционозавър. Първото същество, което реве като пребита котка и пърди като вулкан на стероиди. Наталиционозавърът е известен с това, че където мине, оставя след себе си шибан хаос, миризма на опърлена трева и емоционални травми за поколения напред. Нюджия 1:17. След като наталиционозавърът изскочи като шибан корков тапа от задника на изнасиления трицератопс, той не проплака като нормално бебе. Не, мамка му. Той зарева като стадо пребити вълци. Оригна се, изпърдя 3 дървета до овъгляване и тръгна да шибе всичко наред. Първо на мушката му попадна една бедна стегозавърка, която просто си пасеше трева на един хълм. Наталиционозавърът я видя. Зарева: "Дай да те спукам, пастирке!" Спринтира като олигофрен с ракетен двигател в газа и така я нашиба, че плочите и на гърба се завъртяха като вентилатор. Бедната животинка след това 30 дни не можеше да ака, без да прави фонтан. Наталиционозавърът стана легенда. Всяка нощ разцепваше джунглата с дебелия си глас и още по-дебелия си кур, оставяйки след себе си шокирани, шибани, разплакани и физиологично объркани създания. Дори велосирапторите, които по принцип бяха злобни копелета, като го чуеха да идва, си стягаха газовете с трева и се молеха на преисторическите си богове: "О, велики блатен дух, спаси задниците ни от натрапчивия наталиционопляск." Ню 11:17. След като разпори половината джунгла с курвенските си подвизи, наталиционозавърът една нощ, докато търсеше кого още да чука или пребие с опашка, съзря в далечината нещо невиждано, друг като него. Само че още по-гнусен. С 3 члена, всичките опаковани с бодливи растения и уста, която миришеше на ферментирал сперматозоид. Това беше байгазозавърът, единственият динозавър, който не само че не се страхуваше от наталиционозавъра, ами още отдалече му извика: "Ей, смотан задник! Ела тука да се сборим, като истински мръсници." И като животни в разгони на оргия, двамата се спуснаха един към друг. Не за да се бият, а за да направят най-епичната, разюздана шибана вакханалия в историята на динозаврите. Започнаха да се пържат един друг като кебабчета на жарава. Натискания, оригвания, цепения на дървета с задници. Земята под тях започна да се тресе. Гейзери от кал, сперма и пикня избиха навсякъде, а тревопасните избягаха с писъци като малки разплакани кукумявки. На сутринта, сред изпотрошени дървета и смазани гущери, наталиционозавърът и байгазозавърът си дадоха мръсен, потънал в лиги и лайна шамар на уважение. Бяха създали нов вид – газонаталиционозавър. Същество, толкова уродливо и мръсно, че само като се роди, слънцето се скри от срам за 3 дена. 1:17. След раждането на газонаталиционозавъра, земята започна да гърми като развалено магаре с диария. Това чудовище беше не просто грозно, то беше биологично бедствие. Където минеше, тревата пожълтяваше, реките се вкисваха като старо вино в обувка, а въздухът миришеше на разложена котка, блъсната от вагон с лайна. Газонаталиционозавърът реши, че светът е твърде малък за неговата гигантска, смръдлива, пардяща задница. Така че започна първата в историята задникова инвазия. Създаде армия от малки, агресивни газоларви, които се излюпваха директно от неговите прашни, прокиснали дупки. Тези гадини приличаха на ходещи мръсни чорапи с зъби и само едно желание – да се натресат в гъза на всичко живо. Трицератопсите опитаха да се защитят със своите рога. Газоларвите обаче толкова ловко им се набиваха в газовете, че трицератопсите започнаха да ходят на заден ход завинаги. Птеродактилите опитаха да избягат по въздуха. Лош късмет, газонаталиционозавърът метна един такъв ураганен шибан пардеж, че направи торнадо от миризма, което ги свали като бойни самолети
в турбуленция от гнус. Дори мегалодоните в океаните, тия огромни морски хищници, изплуваха да си поемат въздух, подушиха миризмата и директно се самоубиха, забивайки главите си в подводни скали. След седмица цялата планета беше в плен на гнус, сперма, мърша и епични бойни викания на наталиционозавърски език. Крак в гъза, педали. Ню, 11 и 17. След като натроши динозаврите, изпърдя океаните и прееба джунглата, газонаталиционозавърът погледна към небето. И му стана тясно. Въздухът, моретата, гората, всичко вече му миришеше на собствените пардялници, така че реши, ще шибам космос.